двудневното посещение на турския президент приключи с ключово събитие в шуменското село Хитрино, което, знаете, е един от бастионите на ДПС в този регион. На селския Мегдан пред хиляди екзалтирани цигани и българо-мухамедани, махащи с турски знаменца, Абдулах Гюл откри паметник на пехливанина Коджа Юсуф, който през 19 век е живял в този район. Изграждането на 8-тонната гранитна скулптура е финансирано от собственика на турския завод Алкомет Фикрет Индже. Казах, че откриването на паметника е ключово събитие, защото то на практика е така своеобразен кулминационен момент в най-новата ни история от сценария на водената от 3 десетилетия протурска икономическа политика за духовна ерозия на българската държава. Мисля, че няма нужда да ви казвам, че от 3 десетилетия Турция води такава политика и то агресивна на културна, идеологическа и икономическа инвазия у нас, което за съжаление става с мълчаливото съгласие на българските управници. Тепърва водещите и събеседниците на публицистичните предавания на СКАТ, дискусионно студио и фронтално ще анализират детайлите от тази двудневна визита на Гюл. Може да ви звучи пропагандно, но ви казвам самата истина, че днес аз се чувствах като чужденец в собствената си държава. Първата спирка от посещението на Гюл бе в първата българска столица Плиска. Това според мен също бе знаково събитие. Там обаче полицията застави българските журналисти да паркират колите си извън територията на Стария град и да вървят пеша цял километър в жегата, за да стигнат до музея към археологическия резерват, докато тези същите извънредни мерки за сигурност не бяха валидни за турските медии. Да не говорим, че на българските журналисти им беше забранено да влязат в музея в Плиска, в Тумбул джамия, в турското училище, както и в читалището на Зъм Хикмет. Както разбрахте, нашият екип не бе допуснати до турския завод Алкомет. Оправданията на домакините бяха, че такива били изискванията на турските държавни охранители, които придружаваха Абдулах Гюл. За мен обаче това е красноречив пример на дискриминация. Колегите от другите медии също споделят тези впечатления, но не посмяха да застанат пред камерата на СКАТ и да споделят открито своето огорчение от това отношение от страна на собствената им държава, която явно ги третира като хора от втора категория. Това мога да ви кажа до момента. Мария,